Правете което знаете, аз сега ви снимам. Нека взема чак, тук съм по-сигурен. С... Окей. Да пробвам това. Добре. Готов? Да, готов. Аз снимам от... Снимай това. Браво. Това са едни от най-трудните движения. Да. И аз съм ученик при него. Браво. Това е блок. Това е пак нещо подобно. Аз съм ученик при този господин. И се казва Боян Бивик.